Здравейте всички, аз съм Итио. Днес ще ви покажа Normal Craft BG. Значи това е един много як сервер. Ето тук на къщичката на мапа. Сега ще ви покажа самия сервер. Ето го, самия спаун. Ето тук са 3 лорда, където можеш да отидеш. След като изберете своята, напишете адреса за рандомната пак. Това мисля, че вече не вържи. Сега е времето да направите своя избор. Така, има Mini Games World, там е много яко, Normal World, това е главният свят на Normal Craft, и Hardcore плюс PvP, това тук има Factions. Faction има. Значи, има няколко лафа, те са съвсем малко. Сега, ако искате да си енчантнете нещо, отивате в тази посока. Мисля, че беше не. Къде беше, бе? Не там отивате, мисля. Да, Enchanting Rooms. Ето тук идвате и има максимум 30 лева. Така. Значи тук има два портала, които не тръгнат въобще. Така, сега, следващия лак. Има ги съвсем малко. Отиваме на лак Mini Games. Опа. Ето тук са много мини-геймове, в които може да играете, като например Paintball, Team Fortress, Brick. Ююбу, да, набра. Така. Значи това е, сега ще покажа следващия. Workshop. Тук FPS, ако ви гадям компютъра. И няма... Да, его. Пен съм ти. Добре. Той се позакара, разбира се. Тук има всякакви неща и първи се печега чрез джоб. Значи следващото. Мисля, че беше 2. Да. Значи това е PvP. Made by Giveaway. Скачате тук в една дупка. Аз няма да скачам, защото ще ме убият. Има много айтеми. Тук седмици долу ще видите много неща. Така. PvP. Значи тук още едно PvP. Пазете се тук. Отбрампа. Сега. Следващо. Warp Sale. Ето го Warp Sale. Тук можеш да победиш камък, стъкло, вълна, обсидиан, злато и емералд. Аз тук се правя повече, защото намирам, аз съм в Extreme Heroes, да намирам много емералди. Да ви покажа световете, спауновете на самите светове. Значи, тук е Normal World, където аз живея. Ето го тъпия спаун. Много тъп. Не знам. Ако го правя, ама тук явно не са въвече. Как ще да е? Опа. Пишете спаун. Само да заведя. И сега ще ви покажа и Factions PvP. Там спавна е много як. Гласувайте с 12 волт. Много е як тук. Ето го спавна самия. Има много места. Тук си няма места кой. Нищо. Да. Мега як е този сервер, ще дам IP-то долу в описанието. Надявам се да се абонирате за мен. Аз съм Итио. Абонирайте се за нас с всичко. Благодаря ви, че бяхте с нас и до скоро.